Червило, което не се размазва. Червило, което ви прави устните по-големи. Майко! Нека пробваме тук едно червило, което твърди тези неща, които звучат доста добре. По принцип да ви кажа честно, може би ако си сложа в момента балсам, както съм свикнал и после сложа от червилото, няма как да не се размаже, ако ще и да е най-якото червило в целия свят. Но си изсуших устните, нямам никакъв балсам, за да му дам шанса да се докаже. Та нека пробваме. Само да ви кажа, че е важно да нанасяте тънък слой, не да повтаряте по 100 пъти, защото иначе лесно се нанася, цветът е страхотен. Чакаме го да изсъхне, след това ще целуна една бутилка, ще пия вода, ще използвам хартия, ръка, крак, за да го тестваме. Ще го изчакам около 2 минути. Момента наистина, айде. Само една лека линия, тук, нищо, водата. Ето нищо отново. Топ!